Здравейте, приятели! Аз съм Полина и за мен е истинско удоволствие да ви приветствам с добре дошли в моя канал. В това видео ще ви споделя някои идеи за това как можем да почерпим вдъхновение от пролетта тази година. Пролетта тази година е необичайна. С това, че ни заварва в една ситуация, която е твърде противоположна на обичайното за сезона. Тази извънредна ситуация най-вероятно е най-често срещаната тема за разговори и отнема цялото ни внимание. И това е напълно нормално. Хубаво би било обаче, ако успеем да насочим вниманието си и към една друга страна на реалността, в която живеем, което е също видима и е неоспорим факт, а именно, че се намираме в период на пролет. А сезонът на пролетта е много специално време. Ако се умеем да се свържем с тези силни енергии за ново начало. Изолацията тази година ни потиква да останем повече със себе си и то в един сезон, който обикновено се свързва точно с противоположното, а именно с по-голямо социално оживление и с повече социални контакти. Това обаче е невероятен шанс, особено за онези от нас, които, така да се каже, имат да доконят желанията на душата си. Имаме възможност да се вгледаме повече навътре в себе си, да усетим себе си и да се свържем с природната си сила. А това неиминуемо води до по-голяма осъзнатост за това, кое ни е ценно, кое ни е важно, какво ни липсва. Дава ни възможност да оценим малките неща в живота, които сме приели за даденост. По този начин можем да проумеем, да осъзнаем кое е онова нещо, на което искаме да дадем израз в живота си. Или, с други думи казано, кое е това, което искаме да посеем в градината на живота си и което искаме да отгледаме и да ни дава плодове през следващите сезони и година. Така че изолацията, която сме призовани да следваме, има едно деликатно скрито послание в себе си, а именно да се откъснем малко повече от социалния свят, такъв какъвто сме свикнали да го виждаме, и да се вгледаме малко повече в собствения си вътрешен свят. Или тази ситуация малко напомня на урока от една поговорка, в която се казва, че ако няма къде да отидеш, ела първо на себе си. Необичайната ситуация, в която сме в момента, някак си напомня на онези периоди в живота, в които като че ли частите от картината на живота започват да се объркват и разместват, което на пръв поглед изглежда плашещо. Ако обаче успеем да събудим коража в себе си и се умеем да погледнем отвъд страха, то имаме възможност да осъзнаем, че периодът, в който частите са размесени, е точно моментът, в който имаме всъщност възможност да ги пренаредим по нов начин. Пролетта винаги е била символ на вяра и надежда за нещо по-добро. Това е времето на пробуждане на скрити, животворни сили. Време на прераждане и преобразяване, на разделяне с стари форми и сътворяване на нови. Периодът на растеж винаги е предшестван от зима. Това е период, в който земята е притихнала, в покой. Нищо не се случва, като че ли се е вглъбила в себе си, точно преди да избуи новото начало. Забелязали ли сте как в началото на всяка нова година
много от нас вземат решения за нов начин на живот и нови по-здравословни навици. И забелязали ли сте колко малко от тези добронамерени решения всъщност биват продължени? Истината е, че зимата не е най-силният сезон, който може да подкрепи новите начинания. Тя е по-скоро период на покой, на застой, на самовглъбение, на подготовка за бъдещите действия. Новите начинания са най-успешни през пролетта. Това е един от най-добрите периоди, в който новите творения биват поне 3 пъти повече подкрепени и засилени от енергиите на сезона. А това е така, защото ние сме едно с природата. Неделима част от нея сме. Живеем по същите принципи. Управляваме се от същите закони. Независимо, че ни се иска да се убедим, че сме над нея и я владеем. Това не е така. Ако сте взели някакво решение за някаква нова цел или някакъв нов навик в началото на тази година и сте го започнали, а сте го спрели, или пък не сте започнали, то сега е чудесен момент да си дадете нов тласък и нов импулс за истинско ново начало. Пролетта е прекрасно време за създаване на нови визии и нови решения. И особено, ако сме си дали момент да осъзнаем по-ясно какво искаме да пожънем през следващите сезони. Точно така, както градинарят избира какви семена да посее, в зависимост от това каква реколта иска да пожъне. И не бива да се подвеждаме по извънредни ситуации, които се появяват в живота ни и които ни внушават на пръв поглед, че трябва да спрем и единствено да чакаме. Това може действително да е вярно, но само във външен план. Когато във външен план сме спрени за нещо, то това е сигнал, че имаме да работим във вътрешен. Така че инвестирайте в себе си. Използвайте времето си. Не го губете. Ценно е. Ако често сте си казвали, че нямате време за някои неща, изберете поне едно от тях и започнете да го правите сега. Не си губете времето в разговори по теми, които са вече стара новина. Ако нямате работа навън, работете навътре. Работете върху себе си. Творете бъдещето си. Не се поддавайте на страха. Всяка истинска промяна започва с осъзната мисъл и с яснота на ума. Започнете с това и започнете сега. Женската природа е творческа природа. Ние, жените, сме повече предразположени да се свързваме с сезонните енергии и цикли и да се влияем от тях. Ние сме родени да създаваме, да творим. За онези от нас, които успеят да се свършат с тази обновяваща енергия, тази пролет може да се окаже начало на нещо прекрасно създадено от нас. И това е буквално, както на физичен план да преобразим себе си, така и в ситуационен, за нещата, които ни се случват. Погледнете как природата гради нови форми. Погледнете местата, на които един ден няма нищо и след една седмица всичко е избояло. Имаме изцяло нови растения. Същата енергия, която кара дърветата да цъфтят, е същата енергия, която преминава и през нас. С правилно насочена творческа енергия наистина можем да преобразим себе си, света в нас и като следствие този около нас. Едно от нещата, с които трябва да се заредим при всяко ново начало, това е коражът. Пролетта не винаги е лесна. Новото начало, колкото и вълнуващо да е то, колкото и силно да е то,
не винаги е лесно. Обикновено като по правило, след началния период на ентусиазъм и вълнение, следва период на трудности и изпитания. Когато градим новото в живота си, се изисква много смелост и кураж да се опълчим на старото. Така както през ранната пролет има много студени и ветровити дни, които съвсем не са пролетни, така и когато започваме нещо ново и изграждаме някакви нови навици, обикновено изникват препятствия, които имаме да превъзмогнем. Изисква се много кураж и работа да заявим новото в живота си, да заявим новия си образ, да отстоим новия си живот, да направим смели стъпки към нещо, което никога до сега не е било в живота ни, или пък да разринем нещо ценно, което винаги е било заринато в бурени. Имаме нужда от смелост всеки ден, а в много трудните периоди и по стотици пъти на ден. В днешно време смелостта е забравена, а тя е по-нужна от всякога. Изисква се истински кураж, за да можем да бъдем истински себе си. Така както тревата не спира да расте, само защото се е застудило за седмица или две и е заприличало отново на зима, така и ние трябва да сме силни в отстояването на решенията, които сме взели, и да сме твърди в пътеките, които сме поели. Винаги можем да се получим на смелост от природата. Например, когато дърветата цъфтят и ни даряват с мирис и красота. Дори и да се спусне слана след това, която да унищожи цветовете им, или пък градушка, която да помете плодовете им. Ако дърветата се откажеха да цъфтят и да създават нови листа, когато се застудее през пролетта, дали някога щяхме да имаме пролет? За да се свържем с тази магическа енергия, често е необходимо по-малко, отколкото си мислим. Достатъчно е дори само да отидем до терасата или да отворим прозореца и да вдишаме от пролетта. Това, което прави разликата, е осъзнатостта на момента и уважението към природата. И няма значение дали живеем в град, където няма много растителност около нас. Достатъчно е да изберем едно дърво или цвете и да го погледнем така, като че ли го виждаме за пръв път. Да се потопим в момента, да отворим сетивата си. Какви цветове виждаме, какви звуци долавяме. И нека не съдим дали гледката е добра или не толкова, колкото ни се иска. Нека оставим нещата за момент да са такива, каквито са. И нека и ние да си бъдем такива, каквито сме. Нека осъзнаем момента. Нека видим как се поклащат листата от вятъра. Да усетим полъха на въздуха по кожата си. Можем ли да усетим дишането си? Ритъмът на дишането е ритъмът на живота. Можем ли да усетим как животът е тук, за нас? Нека си дадем глътка спокойствие. Заслужаваме го.
Това е всичко от мен, приятели, за днешното видео. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако искате повече такива видеа, абонирайте се за канала ми. Надявам се да се видим в следващото видео. А до тогава ви пожелавам невероятни, приятни, вдъхновяващи пролетни мигове.